Днес играем GTA 4 и ще ви покажа как бягам от едни тъпи хора. Бягаме с моята яка кола, блъснахме се, но обаче караме, бягаме, защото ако отида към тя е свършено с мене. Оха! О, спирачка! Спирачка падна. Край, хора. Уй! Паднах. Колата ми пуши 130 патрона. Не във водата! Слизай! Бягаме сега от комп. Айде. Играем. Чао. Чао.